Нов рецептурник за хранене на децата в детските градини. Последният сборник с рецепти за най-малките е издаден преди 30 години. По-малко мазнина, сол и захар в рецептите за децата са заложени в новия сборник. Отменени са и някои от старите и нездравословни практики, използвани все още при приготвянето на менюто. Повече от репортера ни Марина Малашева. Добро утро, Марина! Добро утро, Ирена. Добро утро и на нашите зрители. Ние се намираме в детска градина Свобода и току-що беше сервирана закуската на мълчуганите, които в момента сладко-сладко си похапват. А как се хранят децата? Тук ще разберем от директора Диана Русимова. Добро утро, госпожо Русимова. Нов рецептурник. Какво означава това за детската градина и за храненето на децата? Добро утро и на екипа на ТВ7. Приятно ни е да ви посрещнем в нашето модерно детско заведение, в което нашите малки възпитаници се чувстват прекрасно. Видяхте го и вие. Тази среда, която е създадена за децата, провокира техния не само интерес да посещават детското заведение, но и родителското желание децата им да посещават точно ОДЗ 171 Свобода. А колкото до новия рецептурник, мога да кажа следното. Наредба 6, която съществува от 2011 година, е предназначена за здравословно хранене на деца от 3 до 7 годишна възраст. А по-новата такава е Наредба 2 от 2013 година, която пък регламентира здравословно хранене на деца в яслена възраст. Като че ли обаче си приличат тези наредби и няма големи различия между тях по отношение на храненето? Да, точно така е. Те представляват една рамка, в която са посочени основните изисквания, а те са следните. Да се осигурява достатъчен прием на пресни плодове и зеленчуци, достатъчен прием на течности, храната, която предлагаме на нашите деца, да бъде пълноценна, рационална, а в същото време да ограничим приема на мазнини, захар и сол. Правите ли го? Правиме го и то се вижда. Ако ми позволите, мога да споделя една добра практика, която съществува в район Надежда. Преди 4 години по инициатива на кмета на район Надежда, инженер Димитър Димов, беше направено примерно меню от специалистите на отдел физиологично хранене към РИОКОС. Това меню беше предложено на вниманието на нас, директорите на детското заведение, за да можем да разработваме такова седмично и да се съобразяваме с изискванията, визирани в наредбите. Искам да ви попитам какво закусват в момента мълчуганите и наистина ли можем да кажем, че храната, с която се хранят, е полезна? В момента на нашите деца беше предложена филийка с хляб Добруджа по държавен стандарт. Само да ви попитам нещо, всички храни ли тук са по държавен стандарт? Имам предвид млякото, хлябът? Да, категорично да. Ние не можем да нарушим тези изисквания по простата причина, че сме под постоянен обект на контрол от Агенцията за здравословно хранене. Така че ние се съобразяваме с това. Колко хранение имат децата тук в детската градина? При нас в детското заведение се осъществяват 4 разово хранене. Сутрешна закуска, междинна в 10, която предлага пресен плод и зеленчук, обяд и следобедна закуска. Кажете ни още нещо много важно. Ако има деца, които имат, например, алергични реакции, вие споменахте малко преди да се включим, че има деца, които имат алергични реакции. Как се справяте с това? Да, има такива и напоследък, за жалост, често се срещат деца с такива заболявания. Подходът е индивидуален към всяко дете, което има определен вид алергично заболяване. Като казвате индивидуален, какво имате предвид? Имам предвид това, че за детето в момента се поднася закуска или обяд, което е съобразена с ограничителния режим на хранене за самото дете.
Но ако позволите, мога да вметна, че ние сами се справяме с тези изисквания, здравословни изисквания за децата. Не позволяваме внасене на храна отвън, защото е абсолютно забранено. Сега ще ме извините за малко, но ми е много любопитно дали е била вкусна закуската на тези прекрасни деца. Вкусно ли беше? Да, А на теб беше ли ти вкусно? да. Какво обичаш най-много да хапваш за закуска? Най-много обичам за закуска да хапвам филийка с саламче. С саламче. А ти какво обичаш най-много? Най-много обичам филийка с масълце. Тук дават в детската градинка филийка с масълце, нали така? Да, Тук виждам един господин. На теб беше ли ти вкусна закуската? да. Какво обичаш ти най-много? Портокал и отгоре има малко мафафа и малко кютенце. Разбрахте, децата имат всякакви кулинарни изисквания и вкусове и предпочитания, обаче медицинската сестра в детската градина сега ще ни разкаже как подготвя менюто тук за децата и наистина съобразявате ли се с абсолютно всички изисквания? Да, абсолютно се съобразяваме с всички изисквания. Подготвя се менюто от специално квалифициран за това човек в мое присъствие и с помощта на домакинята и госпожа Русимова. Какво изключвате? Вече стана ясно, че не се предпочитат храни, които са много солени, с захар, пърженото е изключено, предполагам. Така, на какво друго залагате, за да бъде полезно храненето на децата? Залагаме основно на зърнените храни, мюсли, също така жито вариме. Децата не са свикнали много да консумират тези храни, но ние им ги предлагаме, защото те са изключително полезни. Те ще го оценят някой ден, аз съм абсолютно сигурна в това. И да попитам още нещо за финал. Този нов рецептурник ще направи ли по-различно храненето тук при вас или всъщност вие така или иначе от край време си спазвате тези правила за здравословна закуска, обяд, вечер? Този рецептурник е добре, че го има, но ние имаме утвърдени правила, добре работещ механизъм, който осигурява здравословно, рационално хранене на нашите малки възпитаници. Тоест да разбираме, че нещо ново няма да се случи тук при вас, във вашата кухня и във вашето меню. При нас, в нашия обект, нищо ново няма да се случи, защото новото отдавна е старо за нас. Много ви благодаря. Благодаря, че ни приехте във вашата детска градина. Разбрахте как се хранят децата тук. Това е от нас. Благодаря ти, Марина Малашева, за новият рецептурник за хранене на децата в детските градини.